Днеска сме 26 август 2025 година. Много хубав ден. Риболова не беше много лош, напротив, хубав е риболова. От сутринта още докато пусна почна да кълви. Ама към 9 часа вече кълването намалява. Но няма значение. Все пак продължава да кълви. Нивото е минус 20, вятър е слаба работа. Имаш може би 2 метра вятър отгоре, ама добре. Като цяло нещата са добри. И кълве, но основно кълве платика. Само една таранка има се хвана. Ама кълват рибите не са лоши. Даже не съм ги вадил от живарника. Хубави рибки. И така, много хубав ден. Жалко дето ме наболява кръста, ама да видим дано се оправят нещата. И да видим кой ще иде риба.